Да видим какво има под вашите капаци. Вау, Джеймс има парче сурово месо. А какво има Фиби? О, вау. Това е планина от палачинки. Готино. Нека започнем с Фиби. Палачинките ми ухаят толкова добре. Точно бих искал да ги опитам. О, вече не искам това масло. Ще потопя тази палачинка в шоколада. О, това ще бъде толкова вкусно. Супер вкусно! Харесва ми! И аз наистина имам предвид всъщност... Бързо! Знам какво да правя. Ще използвам тази тръба. И напред. Шоколад върху палачинки, използвайки това. Виж, не съм ли гений? Това беше чудесна идея. Просто погледнете как красиво шоколадът се стича по палачинките. Няма начин, Трябва да... опитай всичко това! Стив, дори не си мечтай за това. Няма да нека споделя. го опитаме. Толкова е вкусно. Толкова го обичам. Гледай играта, която ти... Сега е твой ред. Ох, имам парче сурово месо. Толкова е безвкусно. Трябва да го пробвам с шоколад. Изглежда малко страшно. Определено никога няма да ям сурово месо. То е вкусно само когато е сготвено, но сурово в шоколад. Бля. Нека го опитаме! Това е отвратително. Може би. Хайде да опитаме. Не, благодаря, Джейн. Завърши го сама. Суровото месо е толкова отвратително. Шоколад определено не му подхожда. Все пак ще се опитам да го изям напълно. Ах, диво животно яде сурово месо. Ужасно. Страшно е. Сега нека първо отворим клоша на Хайде. Джейн. О, Джейн има шишчета с маршмелоу и очи от мармелад в училище. Добре. А какво ще кажете за Фиби? О, Фиби има ужасно броколи. Много съжаляваме за Фиби, но нека започнем с Джейн. Ще бъда много радостен. Имам толкова вкусни шишчета с маршмелоу. Вкусно. А тези мармеладени очи са толкова вкусни. Те дори имат желе вътре. Виж. Толкова е хубаво. Сега ще ги потопя всичките в шоколад. Това ще бъде невероятно вкусно. Никога не бих си помислила, че може да бъде толкова добро. Виж това. Бях прав! Това е нея! Доста верна! Готино! Обожавам го. И почти готово. Ето ти. Бейби, съжалявам, ще изям всичко и определено няма да споделя. Толкова е вкусно. О, не искам да опитам тези броколи. Изглежда ужасно и изобщо не ми харесва. Може би ще има по-добър вкус с шоколад? Добре. Не, всичко все още е безвкусно. Изобщо не ми харесва комбинацията от броколи с шоколад, въпреки че изглежда красиво. Забравих да ям. Искам да ям това. Може би повече шоколад. Но толкова по-добре ще бъде. Джейн, искаш ли да го пробваш? Хайде! Не, благодаря. Хайде. Не, няма да ям това. Тогава ще изям всичко сам. Колко безвкусно. О, Джейн. Стомахът ми въобще не обича броколи. Започва да ме боли. Добре. Не, съжалявам. И сега да видим какво има Фиби. Фиби не иска, така че нека започнем с Джейн. О, хлебарки на шиш, колко ужасни са те. Дори е страшно да се гледа. Какво тогава ще има Фиби? Леле, Фиби има суши ролчета. Колко яко. Със сигурност е невероятно вкусно. Готов съм да го опитам. Леле. Нека го потопим в соев сос. Това е Толкова вкусно. Леле. Не мисля, че шоколадът ще развали рулцата ми. Трябва скоро да го опитаме с шоколад. Потопи сушито в шоколад и го опитай. Надявам се да бъде толкова вкусно, колкото с соев сос. О, изглежда добре.
всъщност е вкусно. Джейн, не се шегувам. Наистина е вкусно. Толкова ми харесва, че искам да го опитам отново. О, виж това. О, вкусно. Обожавам го. Скъпа, ти ядеш толкова добре, че започвам да ти вярвам. О, вау. Единичен. Вече си изял почти всичкото суши. Как можеш да изядеш толкова много? Има толкова много от тях? О, не. Виж тези хлебарки. Имам ужасни хлебарки. Добре, че още не са живи. Ах, иначе щеше да е дори по-ужасно. Те започнаха да изглеждат още по-зле. Ах, шоколадът не помага. Дори ме е страх да го лижа сега. Не искам да го правя. Хайде, трябва да го направиш. Това е предизвикателство. Прав си. Трябва да опитам. Уф, какво отвратително нещо. Усъвършенствам малките им пипала на езика си. Не мога да повярвам, че дъвча истински хлебарки. Това е. Най-накрая го направих. Сега е време за нови ястия. Нека разберем какво са ти дали този път. О, Джейн има красиви розови донати тук. О, колко е готино, но погледни Фиби. Тя има ужасен октопод на шиш. Нямам нищо против да започна. Имам понички и ги обожавам. Толкова са апетитни, сладки и вкусни. О, виж това! Потопете ги в шоколад и дори По-вкусно. много съм развълнувана. Толкова е вкусно. Фиби, определено ми завиждаш, защото шоколадовите понички са страхотни. И аз ги харесвам, но искам да ги изям всичките, защото са невероятно вкусни. О, сега ще хапна 2 понички наведнъж. Трябва да опитам всичко. О, ще изям всичко наведнъж. Толкова е вкусно! Страхотно! Имам още 3 и ще ги ям като сандвич. О, виж това! Шоколада блести и е толкова вкусен. Обожавам го. Толкова е добре и сладък. О, нямам търпение да го изям всичко. Хайде, Фиби. Твой ред е. Наистина ли? Не е мой ред. Този ужасен октопод. О, изглежда толкова страшен. Дори шоколадът няма да му помогне. Освен това мирише. Те са толкова... О, леле, това е отвратително. Октопод с шоколад е безвкусна комбинация. Имам още 2. Направих ги изцяло в шоколад. Мисля, че ще помогне малко. Не искам да ги ям. Трябва да ги завърша, за да свърши кошмарът ми. О, мама. Почти съм готов. Ох, не ти завиждам, Фиби. Аз го направих. Спри, Фиби. Ще съм първи. Да. Джейн има вкусна торба с читос. Готино. Сега, Фиби има... О, тези гъби. Изобщо не е вкусно. Този път трябва да започнем с джинк. О, да. Обичам читос. Толкова е апетитно, определено няма да мога да се откажа от такова вкусно лакомство. Нека го пробваме скоро. Вау, виж това. Да опитаме. Толкова е хубаво, харесва ми. А сега да опитаме с шоколад. Притеснявам се, че няма да е вкусно, но нямам друг избор, защото определено трябва да опитам всичко с шоколад. Вау! Толкова е вкусно, че мога да посъветвам всеки да ги опита. Искам още. Нека вземем малко повече този път. О, това е много. Готино. Искам да опитам дори повече от това, защото са толкова добри. Комбинацията от сол и сладост е просто чудесна. Здрасти, Джейн. Искам да опитам малко, моля. Спри. Не, дори не се опитвай. Имаш сурови гъби, така че ги яш. Фу. Суровите гъби имат ужасен вкус. Изобщо не обичам гъби. Може би ще бъде по-вкусно с шоколад? Да, опитаме. Нека натопим всичко в шоколадовия фонтан и сега ще видим сами. Изглеждат сладки, но се съмнявам, че вкуса им е добър.
Ох, това е ужасно. Продължавай. Добре. О, добре. Джейн, никога не пробвай гъби с шоколад. Отвратително е. Ах, защо Джин има вкусни читос, а аз имам ужасни гъби и шоколад? Вау! Вече имате нови вкусотийки под капаците. Трябва да разберем кой ще бъде първи. И това е Джейн. Нека видим какво има тя. Това е сладолед. Да, много съм късметлика. Сладолед с шоколад, какво по-хубаво? Толкова е вкусно и изглежда вкусно. Вау! Колко е хубаво! Искам още. Никога няма достатъчно сладолед с шоколад. Какъв вкусен сладолед! Чудя се какво би могла да ми даде тя. Ако само имах сладолед, тогава Джейн и аз щяхме да сме щастливи. Не мога да гледам повече как Джейн яде толкова вкусно. Нека видим какво имам. Какво? Целина? Това е дори по-зле от броколи. Трябва да го пробвам с шоколад. Дори не е удобно да го потопя в шоколадов фонтан. Ох. Добре, да оценим вкуса, предполагам. О, изглежда отвратително. И има лош вкус също. Всъщност, вече е поносимо да се яде при втория залък. Добре, мога да се справя и да изям целия този огромен целин. Ах! Хайде, Фиби, можеш да го направиш! Ще преборя този целина. Ах, толкова е трудно, но почти съм там. Последното парче. Уф, готово съм. Някак си го направих. Бедна Фиби, много съжалявам за теб. О, не. Не се притеснявай, приятелко. Готово е. Нови лакомства. Да разберем кой е най-щастливият. Джейн? Това е сварено яйце. Не е добър избор за шоколадов фонтан. А какво да кажем за Фиби? Да видим. О, круасан. Колко яко. Готова съм да го пробвам. Потопи го в шоколада. Круасаните са толкова вкусни. Мечтая да бъда в Париж, за да ям всички круасани. А с шоколад е дори по-вкусно. То е вкусно. Толкова вкусно. Искам още. Ха-ха! Имаш толкова красиво шоколадово мустаче! Но наистина не Опитай искам да... варено яйце с шоколад. Твърде много. Трябва. Надявам се да бъде ядивно с шоколад. Нямам нищо против варените яйца, но не с шоколад. Уф. Две несъвместими съставки. Да видим. О, това е отвратително. Не ми харесва, но мога да го изям. О, определено трябва веднага да го измия с шоколад от фонтана. Колко вкусно! Това много ми харесва. Това е добре. Да, имаш шоколадови устни. Моят чупа-чупс е много малък. Аз имам среден размер. О, боже мой! Имам най-голямата порция. Страхотно. Ти трябва да започнеш, Мия. Добре. Един момент. Само ще махна опаковката. Добре, въпреки че това е малко, е сладко. Харесва ми. Свърши. Дори нямах време да му се насладя. Сега ти. С удоволствие. Просто обожавам чупа-чупс, особено ягодовите. Здравейте, момичета! Вижте как мога. Просто ей така. Вау! Как успя да го смачкаш целия? Благодаря. Сега можете да опитате вашите. Най-накрая. Вижте този огромен чупа-чупс. Дори не знам как мога да ги сложа в устата си. Ох, хайде сега. Бъди внимателна. Съжалявам, но беше смешно. Така е. Абсолютно съм развълнувана, момичета. Късметлийка съм. Аз го ближа от толкова време, не мога дори да го разбера. Но имам идея. Ой, какво е това? Не мога дори да го счупя. Добре, че имам чуки предпазни очила. Надявам се това да помогне. Внимавай. Какво правиш? Защо го чупиш? Така е удобно да се яде. О, да. Толкова вкусно и сладко. Можем ли да опитаме две?
Разбира се. Колкото повече, толкова по-весело. Благодаря. Толкова си щедър. О, това поли е толкова малко. А аз имам среден размер. Вау! Това е подарък. Такава огромна бутилка Кока-кола. Само погледнете това, бейби. Това е забавно. Моята Кока-кола е най-малката, но аз ще я изям първи. Просто махни капачката. Толкова е вкусна. Това е порцията на една капка. Кой е следващият? Аз съм. Ура! Какво вкусно желе! Не мога да спра изобщо. Това е просто най-доброто желе, което съм опитвал през живота си. Имам голям късмет. Да, така е. Какво? Свърши ли? Какво? Беше бързо. Но има нещо останало вътре. О, пръстът ми се заби. Отново извадете го. Момичета, помогнете ми. Моля. Разбира се, че ще ти помогнем. Хайде, дърпай. Още веднъж. Най-накрая. Рокси, добре ли си? Мисля, че съм добре. Сега е ред на Мия. Хайде. Добре, каквото кажете. О, чакай. Не мога да го изтискам. Какво да направя? Можете ли да ми помогнете, момичета? Разбира се. Хайде! Хвани го с устата си. Толкова вкусно. Момиче, спри. Спри. Лицето ми сега е покрито с желе. О, това е готино. Много вкусно. Благодаря. Да. Цялото ти лице е с желе. О, виж тази малка пица. Аз имам средна. Щастлив съм. Вау! Само погледни голямата ми пица. Виждал ли си някога толкова голяма пица? Опа, съжалявам. Първо Мия, каква малка пица. Този път нямам късмет. Надявам се поне да е вкусна. Не е зле. Още малко. О, виж моите миниатюрни парченца. И вече ги няма. Свърших. Искам да направя едно огромно парче пица. Просто трябва да го нарежа правилно. Добре е, че имам специален нож за такъв случай. Той е толкова кръгъл, колкото и пицата ми. Това е вкусно. Ой, това не... Страхотно. Почти свърших. Обожавам го. Да, сега е твоят ред, Рокси. Хайде яж своята огромна пица. Ура! А моята пица вече е нарязана на парчета, така че мога да я вземам и ям с ръце. О, виж това вкусно сирене тук. О, вкусно е! Просто обожавам пицата с пеперони. И съм готова да ям това за винаги. Яко. Да, искам още и още и още. Но това беше само едно парче. Има цял куп от тях напред. Ами ако направя едно огромно, ще бъде нещо невероятно. Каква чудесна идея измислих. Невероятно е. Не мислех, че дори ще ми омръзне пицата. Не се притеснявай. Ще ти помогнем. Хайде, Рокси. Продължавай. Ти си най-добрата. Ти си най-добрата. Ти си най-добрата. Благодаря ви, момичета. Мия, можеш да го победиш. По-бързо. Остана съвсем малко. Ще успееш. О, браво. Стоп! Хайде! Ура! Да, благодаря ви, приятелки. Як благодаря ти. Аз получих най-малкото шоколадово десерче. А ти? Имам среден резултат. Най-големият шоколадов блок. Това е смешно. Не много, но мога да готвя в любимия си кухненски бокс. Виж това, не е ли сладко? Ще ми трябва. Загрейте тенджера и малко мляко, за да разтопите шоколада. Поставете го на котлона. Добавете шоколада. Ето го млякото. Да го включим. И чакаме. Ура! Разтопи се. Какаото е готово.
Нека вземем малката чашка. И налей горещия шоколад. Какъв аромат! Само една капка, но е толкова вкусно. Момичета, свърших. Сега е мой ред. Добре. С удоволствие ще изям шоколада си. Колко е вкусен. Просто е толкова добър. Просто го обожавам. Ще си оближа пръстите. Хайде, Рокси, сега е твой ред. Добре. Ура! Ей, момичета, вижте как мога. Да. Щупих шоколада на парчета, за да построя къща. Шоглен! Вау! Червено! А сега? Трябва ми самопокрив. И ще го изям. Толкова вкусно. Яко. И аз искам малко. Просто обожавам този шоколад. Толкова е вкусен. Хей! Какво? Моля те, почерпи ни, моля. Добре. Заповядай. Благодаря. Толкова вкусно. Просто прекрасно. Да. Пъстъци и орео. Толкова малък. Аз имам среден. Вау. А сега имам най-големи от всички. Разбери това. Добре. Каквото и да е. Но аз имам най-много мляко. О, не. Изпуснах го. Видя ли го? Какво? Какво направих? Мога да го взема само ако изпия млякото. Ах, о, горкичкото! Целият съм мокър. Но намерих бисквитка. Страхотия е. Тези бисквитки са се умекнали в млякото и са станали още по-вкусни. Страхотно е! Сега е твоят ред, Рокси. Давай! И аз обичам да започвам с филето. Смешно е, когато кърви. Isengauga de kombinen biskvitten laideki sorabag. Млякото! Сигурен съм, че така ще има много по-добър вкус. Прав съм! И мога също да го изпия с мляко. Страхотно! Готово! Сега е на Мия. Най-накрая. Но се страхувам, че моето бисквитка няма да се побере в малката чаша. Какво мога да измисля? И просто ще добавя мляко върху него. Ха-ха! Оказа се забавно. Нека видим какво е пълнежът. Рокси харесва пълнежа, да опитам и аз. Добро. И кремообразно. А сега най-важната част. Нека опитаме. Вау, вкусна. Зозо! Харесва ми. Какво ще стане, ако го отхапя на кръг? Така е много по-бързо и по-забавно. Това е най-огромната бисквитка, която някога съм ял в живота си. Вау! Меко и ухаещо е. Ще си оближеш пръстите. Да, имаш късмет. И ние го спечелихме. Свърших. Беше много яко. Ура!